Ovo da vidite. A što ne igrate? Ko ne igra? Jessica. Ti gde znaš ne igra? Mi Venci će kukati da vi pitamo vas. Što vam da gaj kada znači da gaj? Вече почвам си мисля дали ние футболистите сме... сме готови да играем в този отбор. Много ясно, че сте зле. Какво ставате си? Не знам какво става. Не мога сигурно си. Какво е ЦСКА, какво е не. Ти го как съм? Може би аз не съм за ЦСКА. Тук ме набара хубаво, защото аз сигурно ме бута за отида към твоята теза. Защото българския еквивалент на фен не е това, което трябва да бъде по принцип. Може ли ЦСКА да победи от Виена? Може. Деня на истината ще се случи. 26-18 часа на стадион Георги Аспарухов. Заповядайте.